Здравейте! Току-що си взех топлия обяд, който се състои в стар фасул яхния и пилешка суп. Синът ми Венци отиде някъде с негов приятел да почива, не знам от какво, и ще се наложи сама да си ги ям тези манджи и супа. От много време насам не бях продавала нищо от моите обявени в базари OLX неща. И вчера ми се обади жена от София, която пожела да я изпратя дистанционното на телевизора ми Беко. А го продавам, защото остана чисто ново, а телевизора се развали и се наложи да си купя макар и ефтина, но плазма, която от време на време образа почервенява екрана по-точно. Дистанционното е под всяка критика. Копчетата или бутоните, като ги натиснеш, хлътват, но за ефтино толкова дават. И сега, като се върна към къщи, ще ида в магазин за едно левче да си купя най-накрая лелеяните от мен железни или метални цетки, два вида, по-голяма и по-малка, една фуния, дано имат и метла, и да видя за някакви кисийки или пликчета, как се наричат, които се защипват една в друга. Ще им обясня там. Трябва да ме разберат. Ще ми трябват за мартиничките. Те, старите ми ги откраднаха, дето ги имах заедно с куфара, но сега правят други. Малко ще е количеството. Няма да си поръчам тротуарно право, защото не знам дали ще изкарам толкова пари от мартиниците, колкото ще плата за тротуарното право. После се прибирам на топличко и ще си правя мартинички. Един вид мартиница много ми хареса. Тя е от обикновени възли и се разтяга и е икономична. Просто от два конеца, бял и червен. И така. Ако ви е харесало това мое видео, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за двата ми YouTube канала. Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. Безплатно е. До нови срещи!